Ако си необвързана, слушай това, а обвързаните да скролват нагоре, защото в този канал си говорим само за сериозни запознанства. Сега ще ви кажа за най-новият ми клиент. Той е на 49 години, от София, висок е 1,92 м, ветеринарен лекар е, има докторска степен. Дълго време е живял и работил в чужбина, завърнал се и се е установил в България и би желал да има сериозна връзка и семейство. Той работи в научната сфера, води активен начин на живот, практикува различни видове спортове, тъй като той е висок мъж. Предпочита дамата да е висока поне 1,68 м, 1,70 м и да не е имала дете от предходна връзка. Ако всичко това ти е интересно и искаш да се запознаеш с този човек, знам, че ще ме питаш за снимки, но снимки в матчмейкинг разменяме едва ако разберем дали имате съвпадение по някакви критерии. Това разбираме като попълните един тест за съвпадение на нашия сайт и ни го изпратите. Имате съвпадение, ще ви поканим в нашия офис да ви изготвим по-детайлен профил и ако на база тези профили също имате съвпадение, ще ви разменим снимки и визитки